Здравейте, колеги! Вие сте отново с Forex Mania. Аз съм Димо Димов с краткия коментар на пазара. Показвам ви съвместната менторска сметка. В момента по нея имаме една позиция и също така един чакащ ордер, който може би по-късно през деня ще бъде изпълнен. Позицията, която имаме в момента, е в долар канадски, щатски долар, канадски долар, като тук сме купили поради консолидацията, която наблюдаваме. Ето това е 4-часова графика. Виждате, че тук има ясно изразена консолидация, която според нас е в формата на триъгълник. И в, ако това е така, нека да погледнем, виждаме силен възходящ тренд. Такава консолидация би довела до евентуално ново по-високо ниво. Така че тук очакваме достигане на нива от около 1.33.60. Вероятно доста също и по-нагоре, може би, ако пазара тръгне нагоре, може би ще видим нива и дори 1.35. Като позицията, която сме заели, е от 3 части, като една трета от нашата позиция, ако пазара, разбира се, тръгне в нашата посока, ще излезем на нов връх, а останалите 2 трети, евентуално по-късно. Стопа сме го сложили ето тук под това дънце, което е 1.31.15, като ако видим спад под това ниво, по-скоро би означавало, че предстои доста по-дълбока корекция, може би ето тук в тая зона. Другата идея, която евентуално ще изтъргуваме, ако разбира се пазара го позволи, са да в евро-йена, като тук виждаме един потенциален ендинг диагонал. Като ако погледнем на малко по-голяма графика, виждаме силно движение нагоре и вероятно корективно възстановяване. Като това корективно възстановяване е възможно от гледна точка на вълновата теория да бъде А, Б, С, С потенциално в ендинг, като сме сложили сел стоп ордер под ето това дънце, т.е. 134.23, като ако пазара тръгне надолу, т.е. ако падне под това дънце и ускори движението надолу, би трябвало да се очаква на първо време дъно под ето това тук, което е 132.93, а в последствие евентуално и може би под 132. Това са позициите, които имаме към момента, като освен това, може би се струва да се наблюдават още две валутни двойки. Едната е евро-австралийски долар. Тук потенциално се развива триъгълник, така че може би ще го отторгуваме, като поскъпване над това ниво или спадане под ето това ниво ще сигнализира пробив на триъгълника в една от двете посоки. И също така още един триъгълник потенциален се развива, това е при евро-новозеландски долар. Подобна е картинката, така че тук ключовите нива са тук и тук. Не сме сложили все още ордери, но ако пазара тръгне да пробива едно от двете нива, вероятно ще заемем позиции. Това беше от мен. Успех ви желая!